Патриаршеския манастир до Велико Търново. Тук в пещерите се е осамотил патриарх Евтимий, преди да го ръкоположат за патриарх на България. Виждате скалния венец, в който първоначално са се осамотявали монасите преди да построят панаира. С тая моторна резачка една 20 годишна монахиня аз останах отвън, защото нарушаваме тая забрана и съм с къси гащи. Освен това е забранено снимането, така че и вие оставяте отвън.